на Будилчо. Да, бе, верно ми. Не, бе, лъжате. Лъжиш ме. А! Добре, човек, няма ли не изчакаш? Еми, сори, имам... Миналите клипове казах, че много ми си играе спринт джъмп. И аз реших да снимаме на спринт джъмп. Да, бе. Лъж ме. И да започваме. Аз видя ли онова там, където те засилва, а? И пак справих. И пак справих. О, мъгъл бе, бате. Yeah. Ей, ти справи. Защо ме удърш? Щото ще си сменявам текстур, па. Защо? То набуди вече много хубав на Хелоуина. Така, ще се кача тука. И ще започна от тука. И се лазнах и паднах. Ручиш ли, кажи? Ручиш ли? Не, чадо мое. Защо бе? Защото баща ти те мрази! Стигам до ръпа и изведнъж падам. Знаеш какво? А, дево! И ти ли падна на това? Да, ма ти гляд. Има прек път по планината. А, да, а с теб чуго минава лесно, защото има спид. Затова. А ние нямаме. Е, не го е срам. Сега ще опитам и се го мина. А, качи го! Аре бе, бате! Аре бе, бате! Това беше много силно. Ти се праби. Добре, всички сме на спауна. Започваме от начало. Това е много гадното. Ще се набирам. Фак! Викам да решиме да играме на геймот. Телепортирайте се, аз съм от вас. Аз смятам, нали, там го сложи и в коридора се набирам, не от хола, защото... Това е умишлено, аз ти казвам. Ма не, в практикера има такова. Има един много хубав такъв удобен и може да се закачва. Къня, като ния фел комплимешена се прибиеш там. После се чули, що си наприл. Нали, защото аз бях в Алекс тате и... И ти го спомнава и дружа. Той ме кани и към... Ами метални май бях. Ой, дай ми некои спид, бак. Ааа, паднах! Тъпа сте в 3-2. И се пребих. Ту, клагна! Изобщо не е лагнало. Да. Кое? Не така за всеки случай. Добре, сега идвам хора. А как ти стрелвате? Никъде не пише правилата, че не трябва да си играе на геймот. А, всъщност ние не сме ги прочели. Нищо. Тук аз съм. Извинете, че не съм снимал. Ицето, превете, бабата. Ей, ей, кацна! Кацна ли, бе, мъчък? Абе, вие къде си са? Пак. Пак ли сте на спауна? Не. Не. Телепортирай се, не видиш. Не искам. Не, са, тук има адреналин и ще се пребия... Нечестни, ицето, нечестни. О, елате да видите ме по место съм, брат. Аз съм се пуснал на геймот, така че като пана се върна, така че... Що съм генгста? Ма и аз съм генгста. Генгста шит, мадафака. Ай, как ще оцелем... Какво падане, не знам. Тук! Той е казан, сигурно. Стефе! О, ма гъбе, бате! Яко, дали това ще да ти кажа? Той е за креатив това. Що ми има толкова високо, а си стрелваш и да не ти става нещо? Тедо! Да. Телепортирай се, може да те виж на колко сме високо. На тръбата ли? Не бе, брат! Това моля те! Чакай, стой само да кат. Давай, давай са. Ма аз сега го минавам. О, как ми лагна. Добре, идвам при тебе. Чакай си! Леле, как лагна. Давай. О, паднах! Къде си бе, момче? Абе, това те изстрелва много на високо, човече.
Лелей, аз пребих, сега ще се върна кил. Не знам, стигнах до някакво место. Аз сега съм се върнал на спана, започвам от начало. Стигнах до другото место. Нош. И до края съм. Но си просто. Финишът. Вижте какво. Нали? Ти да не го финишираме. Да, елате. О, не, аз още съм в началото, ти вече го финишира. Духа на убийца. Лайка бос, мазафак. Лайка бос. Какво бързо се движа я. Едва ли не съм още на второ ниво, ти мина всичките. Батя. Не, то трябва да е некреативен това мапа. Защото, кажем, ние щяхме ли да оцеляваме от такива високи падания. What? Thanks for playing. My advice. Code name is 007. Ah, 007. My goal is that Budio 40 is going to play this map. Леле, ви стигнах до това, където ме мета на високо. I would like to like any other YouTuber. И cool. Place. Да. Цъкни, Стефи е тук. Стефчо. Да, да отидем на старта. Е, аз го цъках. Thanks for play, partner. Okay, I love cookies. You're not like cookies. Ето бе, аз финиширах бе, ето бе. Аз сега съм на това, където ми беше телепортирал Ицито. Сега ще прочетем правилата. Вече съм в джунг. Stay creative, no cheating, speed. Ето. Стой на креативен, не с читване на скоростта. Така, ако паднете, отидете обратно на предишния блок. Какво? Можете ли да подобрите това най-добро време от 2 минути и 43 секунди? Еми, не знам. Аз със следене не мога по-добро. Щоб не знаеш мапа къде. Не може това. Трябва си някакъв сигурен бодюч. I will add the record. Да знаете, че щупихте. Защо ги шпича дома? Та на къде? Не ми казва, че ти трябваше ме пуснат на високо. Не, лаза малко ти по какво е трябва да ти се. А, его, thanks for playing. Ти е купи. Ти е тук. Ето, през хир бифор. Стефи, аре, по ще извън. Добре, аре, хора, това мисля, че беше от нас. Това беше много бързо. Да, но я ключа. Аре да заревим мапа. Аре. Като респект към мапа, разбира се. Thanks for play, my friend! At my girl, brother! Аре, джумпи, сега ще направим такова от TNT, глед. Няма, чакай. Да крашне сървъра, може ли? Може да крашне. Айде, може да крашне. Няма ли напри го да крашне? Е, сега ще видиш.